Много яки, много як косплей! Румения! I am Bulgarian YouTuber. Супер готиница тук! Вече паднах! Това не са ли кинофеновете? Кинофен са тука! И ти си тука! Елате, момчета! Аз съм и голям фен! Да бе, елате бе! Ви сте най-нарядните киновлогери! Освен Андрея, които правят уникални киновлогери. Така че... Приятели, знаете, че аз гледам бе кинофен, гледам ги винаги, а най-вече забравя с Павел Колев и така какво става. Скоро ще има и трета част. Сериозно? Това са тайни отходни, само за теб. Ето че най-после... В принцип, тъй като ви в момента е малко АФК, а на утре ще бъдаме пак. И утре сте тук, момчета. От колко време обичате да правите това, което харесвате? Ние филми обичаме да гледаме от малко. Тинейджър. 14-15 години. Вече 2 години, кога кинофен стабилно снимаме. Вече тук филма не се става. И мога да кажа, че те са един от малкото, които качват във V-Block сцена. Еми, да. Продължаваме се, да видим. V-Block се затъпнявате, че... Айде пек! Чао, чао! Си видим! Поздрави! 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 Ей, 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 много срек! Аз ще тук виждам! Бан, Сънил, следвай ме! Следвай ме! Чакай, това е ти... Демек! Това е... Това участва Тита... И още няколко хора... И така, това е чуе. Да, брата ми бъх седен. Да, и много хора. А, и Диона, да, и Диона участва в филма. Това е пожеланията. Това си, много готи. Ето ще се тука. Давай, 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 това е готино, това е страйник. Иха, штанда на HBO. Това е уникален штанд. Радвам се, че ви харесва. Ви ли отговаряте за тука? Да отговарям за тука? Да. Не, не отговарям за тука, но мога да кажа, че за момента отговарям. Ти си фен на Game of Thrones? Да. Да ви кажа, аз съм голям фен на HBO, най-яката програма в Европа и за те, както и България, HBO България, много яко, HBO Gold, както знаете, много хора обичат, само да кажа, да гледат филмите на HBO, сериалите на HBO, не случайно Game of Thrones е част от HBO. Ето една видео на нас, да. Бучки микалки! Не, тя не е стъл. Не, той е бучки микалка, защото е готи пич. Повидите, приятели. Не, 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 това съм готи. Кока е штана на HBO? Много мощен штан. Обаче искам да направя селви видео с тази кула стена. Нали можеш да направя селви видео? Влог!
Това е най-якият штант, защото е HBO. HBO България. HBO Go, готино настроение. Опасено събитие. Гледайте всеки един филм. Обичате троновете и готиното настроение. Ето да видите, че Тандове Сок беше тук, да този спотен штант. А пък и тук, много яки двама хора, които са тук, за да готино здравейте. Влог е това! Аз съм Дан Дъверса Влог, голям фен на HBO. Game of Thrones! Супер! Game of Thrones! Тук, победили приятели! Записали се за... Не, съм записал. Обаче искам да ви кажа едно нещо. Специално да кажете на HBO България. Много плохо! Много плохо! Аз съм Дан Дъверса Влог. Живите в Супер Мега Дум 90, а вижте си напиши канала, да знаете кой съм аз, съм голям баш. Айде, сега ще го